Здравейте, приятели! Добре дошли в пилотния епизод на Wicked Rides. Днес ще ви представя един автомобил с дизайн утвърден във времето, пионер, който е създал цял един нов сегмент, доста желан и вече и доста достъпен. А именно Mercedes CLS C219. Се показва на бял свят за пръв път през 2003 година като концептуален автомобил. Външният вид е дело на дизайнера Майкъл Финк и неговия екип, като те са свършили невероятна работа. Колата се явява първото четириврато купе в модерната автомобилна история. По-късно формата е изкопирана от конкурентите с моделите Audi A7, BMW Grand Coupe и Passat CC. Още с появяването си CLS кара публиката да онемее и така до ден днешен. Факт е, че въпреки годините автомобилът изглежда актуално и все още кара хората по улиците да обръщат глави след него. С две думи, колата остарява като хубаво вино. Абе не бе, не пред хората, не в колата бе, мамка му сега. Дали го говорихме това нещо? Сега... ще не изгонят от YouTube заради тебе. През 2004 година Mercedes CLS първо поколение влиза в серийно производство, като се произвежда до 2011 година. Самият модел CLS се произвежда 19 години, като през този период имаме 3 поколения. През 2011 Mercedes показват второто поколение C218. То се прави до 2018 година, когато пък представят последното поколение CLS с вътрешно обозначение C257. Производството му приключи 2023 година, като вече няма да има CLS. Защо е? Малко винци? Не пред хората! За Европа вътрешното обозначение на първо поколение CLS е C219, докато в Щатите той е известен като W219. Все пак да не забравяме, че автомобилът е класифициран като купе, макар и с 4 врати. Платформата е споделена с Mercedes E-Class W211, като поради по-полегатият покрив имаме малко по-малко пространство за главата на задния ред. Тръгвам! Върви тази кола. Всъщност CLS означава купе лихт спорт, което означава купе, лекота и спорт. И наистина автомобилът пасва доста добре на това обозначение. За това ще говорим след малко. 2008 година излиза фейслифтът на C219 CLS, като той носи редица подобрения във външния вид, както и в техническо отношение. Първото поколение на CLS се произвежда от 2004 до 2010 година в Германия. Отличителните белези на колата са вратите без рамки, завиващите биксенонови фарове, както и фаровете за мъгла, централната конзола, която разделя автомобила на две части надлъжно. Такъв е днешният екземпляр, който е оборудван с абсолютно всички екстри, като единствено липсват динамичните седалки и подгрева отзад. Въпреки това, автомобилът разполага с адаптивно въздушно окачване, мултифункционален волан, голяма навигация, подгрев на седалките, обдухване, пълна keyless система, таван с алкантара,
люк. Не е панорамен покрив, но все пак може да се насладите на небето над вас, което е доста приятно в хубав слънчев ден като този, например. Колата разполага и с Distronic система, Pre-Save система, няколко режима на скоростната кутия, спорт, Winter и комфорт, разбира се. Общо взето редица опции, които дават различни усещания от шофирането в рамките на един единствен автомобил. За да караме по доста лош път и това, което наистина прави Mercedes комфортен, е въздушното окачване Airmatic. Естествено, имаме и стандартно на пружини, което много хора, търсещи употребяван такъв автомобил, предпочитат заради по-лесната поддръжка. Също е комфортно, но просто не може да се сравнява с това да имате адаптивно въздушно окачване, както в този модел. Въздушното окачване има няколко режима, като в спортният режим наистина вози стегнато, като все пак имаме някакъв комфорт и стабилност. В комфортен режим возията се доближава доста до тази на Mercedes S-клас, което си е голямо постижение, особено за автомобил с спортни претенции. За въздушното окачване може да допълним също така, че при режим на спорт имаме две позиции. Едната снижава автомобила с една степен и го прави една идея по-спортен. Но ако искате тотален спорт, трябва да изберете позиция 2, когато не само автомобила се снижава, самите амортисьори се втвърдяват, ходът им става значително по-къс, а освен това волана става много по-информативен, много по-твърд, много по-стегнат, както и педала на спирачката. Моделите с въздушно окачване също така имат режим на максимално повдигане, който се използва за преодоляване на по-големи неравности или препятствия по пътя. Редно е да отбележим, че не трябва да го използваме за продължително каране, тъй като това натоварва компонентите на въздушното окачване. Всъщност при CLS имаме два вида окачване. На употребяваният пазар масово се търси обикновеното окачване на пружини, тъй като то е просто доста по-лесно за обслужване. Според мен лично, ако можете да си го позволите, въздушното окачването е начинът, по който този автомобил трябва да бъде екипиран. Усещането и емоцията при карането, възможностите са съвсем различни. Не бива да ви плаши, тъй като вече в днешно време, към днешна дата, нещата не са толкова скъпи, колкото са били преди. Например, цялостно обслужване на въздушното окачване спокойно може да се вместите около 2500-3000 лева максимум, но това е при положение, че всичко е за смяна. Рециклиране на възглавница е за между 300 и 400 лева, един амортисьор той е толкова 300-400 лева. Не е толкова болка за умиране в днешно време, но усещането с въздушно качване е незаменимо. Нищо общо няма с пружините. Най-важното е преди закупуването на автомобил с въздушно окачване да видите как работи компресорът. Ако той работи повече от 10 секунди, това е знак, че ще трябва да ремонтирате. Като добавим и обслужването и някои други дреболи, които е хубаво да направим, става една така доста красива цифра, дето се вика хората кола си купуват за тези пари, но в крайна сметка става въпрос за Мерцедес. Борис сега ще ни каже за бензиновите двигатели, които са доста интересни. Борко, какво ще ни кажеш за двигателите и с какъв двигател е нашият автомобил днес? Нека да кажем няколко думи за бензиновите двигатели на CLS-а. Те са значителен брой, като първият е 3 литров V6 с мощност от 231 коня. Другият, следващия, с който е днешният автомобил, е 3.5, отново V6 с мощност 272 коня, като той има версия с директно пръскане, която излиза при фейслифта. Там мощността е 292 коня. Този двигател не става на газ, за разлика от другите. Но е малко по-здрав. Но и малко по-здрав, разбира се. И там разхода вече не е толкова плашещ, както е при... Всъщност, при никой не е плашещ, всичко зависи от джоба, разбира се. При 3.5, който имаме днес, среден разход в града е между 13 и 15, в зависимост от карането.
Благодарение на скоростната 7G кутия, извън града разхода при нормално каране пада на 10, съвсем спокойно. По-нататък продължаваме с по-силните вече мотори с V8-аците, като там имаме 5 литров V8 с мощност 306 коня, който се води най-здравия и най-безпроблемният двигател от гамата. Той също така и най-желаният след AMG моделите. Да, разбира се, газифицира се, достатъчно бърз е. Общото двигателът е топ. По-нататък имаме два двигателя с обем 5.5. Един е с мощност 388 коня. Пак са V8-аци. Лично мен това ми е любимият двигател. Доста силен, доста подлежи на преработки и доработки. След това другия 5.5 двигател е вече AMG-то с мощност 476 коня. Там нещата нямат нужда доработки. Там имаме механичен компресор от Lisholm. Даже се говори, че Mercedes малко са дали по-консервативна цифра за мощността. Някои твърдят, че всъщност се доближава до 500. Там имаме и доста тяга. И също така 5G кутията, тъй като издържа на по-голям въртящ момент. И няколко думи за AMG-то върховото. Там обема е 6.2 и мощността е 514 коня. Там нещата вече са изключително сериозни. Става въпрос за големи цифри, както и при вървежа, така и при разхода. Естествено, за феновете на дизела имаме две версии на един и същи двигател. Това е OM642, като в първата версия с обозначение CLS 320 CDI той развива 224 конски сили и 500 Нм. Във втората версия той е по-мощен естествено. Там говорим за 272 конски сили и 590 Нм. Като цяло това са доста здрави мотори, но е хубаво да се отбележи, че имат три проблема, които могат да бъдат срещнати. Първият от тях касае масленият охладител, който е склонен към протичане. Това е нещо, което Mercedes не оправят до 2010 година. Другият проблем касае медните уплътнения на инжекторите. Третият проблем касае картерната вентилация, която може да се запуши с времето. Това най-често се случва заради каране на кратки разстояния в града, както и поради нискокачествено гориво. Иначе казано, това са едни доста прилични и сравнително икономични двигатели. Не случайно се предпочитат от доста хора. Като при всеки дизел, естествено, е хубаво да гледаме за дюзи, DPF-и, EGR-и и всяка друга периферия, която отговаря за емисиите, тъй като знаем какво се случва при много километри. За SBC системата не казахме. Тя също поправише Sensotonic Brake Control, тя е асистент за подпомагащ спирането. Общо взето, примерно ако насъщаш спирачката, нали, и е необходимо повече спирачно усилие, тя ще го направи автоматично, нали, ще го даде това спирачно усилие. А отделно има и функции като SBC Hold и SBC Stop. SBC Hold е когато си на място и просто натиснеш спирачката додолу и отпуснеш, няма нужда да я държиш повече. Тоест когато си седи, без да краката могат да се почиват. Тоест като Hill Start Assist. Да, точно. И това е много полезно примерно в задръстване или ако искаш краката да починат. Другата функция, която е SBC Stop, аз лично я ползвам, нали, в големи задръствания, например в София, в Истанбул, където колоните са големи и общо взето е тръгни спри. В допълнение бих казал, че любимата ми функция на SBC системата е SBC Stop. Тя е изключително приятна за ползване в градско шофиране, каквото правим в момента. На практика тя ви позволява да карате автомобила с един крак. Не е много по-различно от на електрически автомобил с рекуперация, включена в висок режим. Доста е удобно, мързеливо е. Както знаем, шофьора на Mercedes трябва да прави минимален брой движения и усилия. За съжаление, нещата имат и тъмна страна. SBC системата е доста проблемна. Рано или късно заминава просто. Поради тази причина редица модели на Mercedes, включително и CLS 219, е бил субект на доста сервизни акции. След юни 2006 Mercedes просто решават проблема много лесно, като спират да монтират системата в моделите.
Баварец вади от гараж, после на масаж. А това беше Мерцедес. Малко бърках песента Димитър Геза Коста. Така, малко за проблемите при бензиновите мотори. Кажи малко лоши неща за този Мерцедес, само хубаво. Лоши да кажа, има и лошо, какво се каже сега, не е само добро. Специално за 3.5 мотора. Тези бензинови мотори до октомври 2006 страдат от износване на задните колела. 3.5 мотора с 272 коня. При него трябва да внимавате за балансиращия вал, който се износва значително бързо. До 2008 година при по-големите мотори има проблеми с пластмасовите тапи, които започват да тикат. При двигателите с обем 5.5 проблеми могат да се срещнат при върховите клапи, които затлачват и е добре да се проверяват. 3.5 мотора също има някои болешки, както казахме, балансиращия вал, освен това смукателният колектор също е хубаво да се преглежда. Слабо място е, пука се и въобще взето дава проблеми. Като цяло 3.5 двигателя с 272 коня е най-проблемният от всички. Като цяло моят съвет е да се избягва. Двигателят сам по себе си не е лош. Има доста прилична динамика, разхода му е повече от добър. Но за литър и половина повече разход, спокойно може да се вземете 5 литровия Veloz Max 306 коня, който се явява и най-добрия и най-здравия в серията. Той е с кодово название M113. Не случайно е и един от най-търсените. Става на газ, вървежа е бомбастик. Общо взето цялата работа при него е фантастика. А 3.5-цата с директно впръскване не става на газ. Да, тя CGI, която е, но при нея разходът пък е значително по-добър заради директното пръскане. При CLS-ът за движението става само на задните колела. Нямаме версии 4x4 форматик. Всичко това идва вече с следващата генерация след 2011 година. В интериора на CLS-а няколко неща правят впечатление. Основното, което на мен ми допада, както и на Димитър, е кожата. Тя е навсякъде. Таблото е в шита кожа. Кожа има по вратите. Общо взето всички детайли, които са могли да бъдат покрити с кожа, са покрити. И това, разбира се, спомага за чувството на комфорт, което всички търсим в Мерцедес. Другото интересно нещо е таблото. Погледнете. За какво става въпрос? Махагон, дърво, не е някоя ефтина пластмаса. Материалите са истински и качествени. Такива, каквито вече не се срещат в по-модерните модели. Воланът, разбира се, е мултифункционален, с редица опции. Преминайки в централната част на автомобила, имаме голяма навигация с CD Changer, доста възможности за настройка на аудиото, седалките с подгрев, обдухване. Общо взето този екземпляр е доста натоварен от към екстра, както казахме. Около скоростния лост са разположени останалите. Тук може да видим адаптивното въздушно окачване, като това са бутоните, от които се контролира. Два пъти натискаме за Sport 1 и Sport 2. Трети на път, когато натиснем, когато се връща в режим комфорт. Отляво е бутонът, с който повдигате целия автомобил, ако е необходимо. Тук имаме достъп до дистроника, като този бутон настройваме дистанцията между автомобила, която искаме да се поддържа. Тук са звуковия сигнал за дистроника и pre-save системата. Аз предпочитам да го включвам, когато карам градско, човек се разсейва и ако приближа някой автомобил по-бързо, отколкото би трябвало, системата ми предупреждава и ако в крайна сметка не успя да реагирам, тя реагира вместо мен. Една много интересна опция при климатичната инсталация, така наречения REST бутон, който е в превод от немски, означава остатъчно. Използва се,
ако не се наложи да чакаме на място, може да го направим с изключен двигател и ако вънка е студено, просто натискаме рез бутона и колата продължава да духа топъл въздух от към двигателя, без да харчим гориво, в продължение на 30 минути. Други интересни неща по колата: подвижна штора. Nice. С този бутон може да свалим подглавниците на задните седалки при необходимост. Казвам ви здравейте от задния ред на Mercedes CLS 219. Спокойно, главата ми е на раменете още. Обещавам, просто не се вижда, тъй като по-рано споменахме, че за разлика от класата, с която CLS споделя платформа, тук имаме доста по-скосен таван. Това е един от малкото аспекти, в които CLS по-скоро поставя приоритета на формата пред функцията, но все пак е редно да отбележим, че не съм от най-ниските хора, почти 1,90 м съм. Седалката е удобна. Немците определено знаят как да правят интериори и са помислили за хора с по-дълги крака. Както виждаме, има тези вдлъбнатини в предните седалки, в гърбовете. И това прави нещата малко по-така търпими отзад. Вече изпихме виното, но щях да демонстрирам и тези къп холдъри, които са доста функционални. И да, в общи линии това е удобно, но не е за особено високи хора. Аз лично, въпреки че съм на шефското място, не се чувствам чак толкова като шеф, но така е, красотата изисква жертви. Макар че CLS е с елегантен дизайн и скосен покрив, това не е на цената на багажно пространство. В случаята имаме 505 литра багажен обем, което е достатъчно за какво е достатъчно, нека да видим. Достатъчно е за един борко. Лягай. Чао. CLS е една много сполучлива концепция, която се е наложила и утвърдила във времето. Това, което на мен лично ме допада, е възможността да имате два автомобила в един. Само с натискането на няколко бутона. Моят съвет при покупката на такъв автомобил е: първо решете за какво го искате. Ако искате икономия, се насочете към дизелите. Защото бензиновите определено не са икономични, за сметка на това те са много динамични. И все пак CLS с спортна форма, притежава спортен характер, както казах вече, наред с комфорта. Но лично за мен този автомобил заслужава 2.8 двигател и наистина усещането е съвсем различно. Вървежа е по-голям, разходът не е кой знае колко по-голям от 3.5 или 3 литровия мотор. Големият плюс тук е въздушното окачване. Силно препоръчвам. Това е най-голямата екстра. Автомобилът вече е достатъчно достъпен. Може да се намери на цени от 15 до 30 нагоре хиляди лева. В зависимост от двигателя, пакета с екстри. Само едно уточнение. Моля ви, хора, не си купувайте CLS за 10 или 11 хиляди лева. Под 15 хиляди лева ли е, този автомобил вече е свършил. По него ще има много работа, много нерви и излишни харчове. Това, което най ми харесва в CLS-ът, е страхотният дизайн, издържан във времето. Бих казал също, че макар и да звучи клиширано, бих добавил, че това е може би един от старите така наречени истински бенцове. Всичко е солидно направено, кожата е истинска, дървото вътре е истинско. 350-ката, която имаме тук, е достатъчно адекватна като динамика. Мисля, че е един добър баланс между разход и перформанс, но с Борис сме единодушни, че най-много се заслужава CLS 500. Доказан двигател, достатъчно мощност, става на газ. Единствените минуси са, че формата до някъде е за сметка на функцията, отзад не е за високи хора, но въпреки това имаме един доста използван автомобил, който много добре комбинира комфорт и спорт. Това беше от нас в днешния епизод. Лайквайте ни, сабскрайбвайте се за канала и в социалните ни медии и до скоро! Peace.